Гледате дискусионно студио, аз съм Стоян Иванов. В студиото разговаряме доста оживено понякога с Антон Тодоров на тема кандидат кмета на София, господин Васил Терзиев и това, което излиза за него, както и премълчаните неща, не само около роднините му, но и около това, което той сам премълчава за себе си, връзките си, как е започнал бизнеса и всичко останало. В първата част си позволявах и аз по-честичко да се намесвам, поради простата причина, че горе-долу паралелно с господин Тодоров започнахме да ровим и да варим неща. Той обаче е извадил доста повече от мене и като един много добър изследовател и аналитик на този тип документи, сега ще продължим да си говорим с него. И така, какво се оказа? Освен родата, в която дядото, висш офицер от Държавна сигурност, генерал-лейтенант, мисля, че беше. Генерал-лейтенант, да. Периода 53-73 е началник на трето управление на ДС. Това е военното контраразузнаване. Не е трето главно, както някои го пишат. Има само две главни управления. Първо главно и второ главно. Друго главно няма. Зона Нюс, вашия сайт. Да. Ето го и самият, наверно сте му снимката. Да, това е днешна публикация, която буквално, както се казва, на сленг изби рибата, защото темата е много интересна и актуална. Това е снимка от едно вътрешно ведомствено, да го кажем, издание на ВКР от 1984 година, в което са събрани спомени на бивши кадрови служители там и на Васил Терзиев, както се казва, дядото на когото е кръстен. Ето го изданието, покажете го. Да, военни контраразузнавачи, 40 години, органи на военното контраразузнаване. Там има спомени на Васил Терзиев, които се казват в чест на прекрасните съветски чекисти. И той описва, това е наистина особена арогантност, да издигнеш този човек Васил Терзиев, неговия внук, за кмет, кандидат кмет в София. Ето, сборник спомени. Да, сборник спомени, министерство, секретно, на вътрешните работи, трето управление, де се секретно. Да. Да, така. И вътре в тези спомени той описва зулумите, които е правил. Разбира се, той ги представя като едва ли не подвизи, но да кажем някои от нещата, които се виждат в тези спомени. Казвайте. Дядото на Васил Терзиев е участвал в унищожаването на политическата опозиция в България края на 40-те години. Описано е там под егидата на съветски съветници. Описва конкретни съветски съветници, които са били в структурата на военното контраразузнаване. И какво е интересно, там той пуска следния детайл. Съветника 53-57 година има пълен достъп, забележете, до целия документооборот, включително лични работни дела, лични кадрови дела, сигнали, разработки. Тоест, съветите са имали пълен достъп до всичко, което става в военното контраразузнаване. Аз задавам един въпрос, който, разбира се, е фасулски, както се казва, и е риторичен. Това не е ли национално предателство? Естествено, че е национално предателство, но това е най-малкото престъпление, което този човек е извършил. В тези секретни спомени той описва как са убивали хора на границата и такива, които са искали да избягат от рая, в кавички, пак ще го подчертая, на болшевизирана България. И ретерен други неща. Не са шпиони, които са искали да влязат в България. Не, млади, той каза младежи, които били с объркани мисли в главата. И искали да избягат от България. Искали да избягат, те са ги... Това тези, които ще гласуват... Това е абсурдно, разбирате ли? Тези, които ще гласуват сега за Васил Терзиев, ако някой от тях не гледа, нали, хора млади на възраст до 30-35 години, можете ли да се представите, ама не, че ще отидете да се учите, спокойно да учите, където искате, там в Германия, в Англия и прочие, ами че ще ви застрелят на границата, ако се опитате да излезете. Ще ви застрелят, бе, сладури малки. Ще ви застрелят като кучета. И ще получат награда за това. Както са го правили, между така, другото. Да, да, обяснявам им за какво става дума. Mm-hmm. Дали ще схванат, не знам. Така, това е дядото обаче. Да. Ама дядото, брата има, на дядото. Дядото има и брат. Да. Дядото на Васил Терзиев има и брат, който пак му е дядо. Да, така, да. Той какъв е? Той може би е някакъв честен човечец, който напротив, се е трудил. Напротив, виш офицер също от ДС, от четвърто управление, икономическо, което след това е оглавено от Кирил Величков в 80-те години. Третият човек, за който трябва да кажем, е бащата Александър, за който вие споменахте, че е бил в резидентурата в Съединените щати. И тук само ще отворя една бащата скоба. Бащата на Васил Александър. Да, Васил Терзиев, да, Александър. Тук само ще отворя една скоба, че това не е първия случай, в който ПП подкрепят подобни хора. Те имат
водач на листа, който беше сега на последните избори водач в Пазарджик, Шотев се казва, фамилия, Ташотев, на който неговия баща, действащ депутат от Продължаваме промяната в момента, водача на листа в Пазарджик, неговия баща е послушвал американското посолство 80-те години. Аз съм публикувал в сайта си цялото му кадрово дело и се вижда как под егидата на КГБ той е обучаван, за да подслушва онези, които днес би трябвало да са им стратегически съюзници, които сигурно положиха немалко усилия, за да изградят и тая партия. Васил Терзиев в своя интервюта разказва, че не е питал Дяросис какво се занимава. Очевидно не е питал и брата на Дяросис какво се занимава. За баща си нищо не каза. Прекарал е при него с това известно време в Съединените американски щати. Как така не го е питал? Татко бе, ти какво прави там в Съединените щати? Като какъв беше? Мисля, това са приказки за наивници, които ви говори Васил Терзиев. Аз не смятам изобщо да се хващам на тия дрънканици буквално. Това са едни адски арогантни хора и са достатъчно арогантни, за да спечелят доверието на други арогантни хора от, примерно, кръга Прокопиевци и там Разградска десница. Защото ако погледнем, чакайте, този човек е... На Прокопиев татко му какъв е? Това, е, нали аз съм извадил кадровото му дело? Да, знам де, затова ви питам. Стига до капитан в ОБО. Майка му е била волно наемна, като напуска системата, отива в градския комитет на БКП. И че какво искате, хора се избират. Това имам предвид. Но като говорим за родата, хайде да стигаме до Чичо. Му някой казва, той не му е Чичо, защото всъщност е... син на брата на дядо. Да, ми хубаво е. Близък роднина, Арик. Много близък роднина. Те ако са толкова скрупулезни във всяко нещо, каквото полагат, за да дезорганизират, да кажем, нещата, как които ние появяваме. Как имецето на този Чичо излиза във връзка с тези хора, за които много разказвате от Кимко? Забережете, от кое е обаче той? Той е от мракобесното шесто управление. Чистата политическа полиция. Това, и при това, забележете, днешен кмет на ДСБ, който е в район Студентски, направи интервю пред той е боеца Георги Георгиев, че някога, 80-те години, втората половина, този Павел Терзиев се опитвал да го вербова. Това е Чичото. Павел... Чичото, да, да го кажем. Условно Чичото. Да, Чичото да, или там близкия роднина. Се опитвал да вербова днешния кмет на ДСБ и на ДБ, който е в Студентски град, Петко Горанов, когато е бил в университета. Ма това са такива, ви представите ли? Значи, абстрахираме се и изваждаме, ако тия неща се бяха случили за някоя друга партия. Тези умнокрасивитета, той е тъй наречен, какъв беше там планктон, щяха да ореват орталъка, за да доказват, че това е най-голямото престъпление, най-големия позор, който мога да се срещне. Тук ми се явява ония ден в BTV моя бивш колега Светослав Малинов, и аз изпитвам срам, че този човек някога беше душеприказчик на Костов и на цялата плеяда Десебари и ми обяснява как Васил Терзиев ще спечели и трябва да спечели, защото е най-подходящия за кмет на София. Абе, тия хора дават ли се сметка какво покушение срещу дясното, срещу свободите ни, срещу цялата ни, как да кажа, целият ни живот, който 34 години сме вложили? Предлагам да не обсъждаме лица и други органи на човешката анатомия, намиращи се южно от кръста, които някак си се успахали, не знам как пропуснаха самолета, в резултат на което, благодарение само на техния единствен глас, беше провалена каузата на българските автопревозвачи, от което и те загубиха много милиони, но и държавата не загуби. Да. Всяка година губи десетки и десетки само, милиони. Лице... Ето този... Предлагам да не обсъждаме лица и други органи от анатомия. Чето аз съм убеден, че ако излезем сега на улицата, от 10 човека 9 няма да се сетят какво направи Малинов. Но Малинов се прибра от евродепутатското място с няколко стотин бондака в евра, кара да не казвам каква шведска кола последен модел и ретре такива неща. Не става дума за завиждане, става дума за факти, които хората трябва да вземат предвид, когато сътворяват своите решения, отивайки до урните да гласуват. Това е нещо, което... Искам да покажа документа. Ето го заповедта от 31 юли 1973 година за назначаването на Павел Тодоров Терзиев, Чичото, близкия роднина, на Васил Терзиев в 6-то управление. Ами вие помните като мен, като ден днешен, помните 90-та година началото как 6-то управление беше разпуснато и то беше стигматизирано от самите БКП-ци. Нали знаете тогава? Разпуснаха цялото. Сега други въпроси, че го трансформираха една част от него в новосъздаденото ЦСБОП. Отидоха една част от тия, друга част напуснаха, трети станаха издатели на вестници като Гестапото и хора с сериозни пари. Макар, че позагубиха покрай КТБ няколко милиончета, да кажем и това нещо. Съдбата се знае, работата. Но, така или иначе,
Този човек е бил в 6-то мракобесното управление. И сега задавам въпрос, когато цялото ти обкръжение, в което си расъл, е от такива хора, утре като започнеш да вземаш решения, нали си даваме сметка, всички сме парче психолози, знаем, че има човешко подсъзнание, което много често е по-силно от съзнателното. Безсъзнателното много често е в основата на решения, които трудно можем да обясним защо ги вземаме. И когато този човек цъфне на четвъртото по ниво място в публичната власт в България, ако, не дай Боже, стане кмет на София, ние след това ще си блъскаме главата и пак ще се чудим защо Моче не е махнат, що примерно се разхищават пари, що се назначават хора от тия кръгове. Така ще стане. Но те вече няма с хора от тия кръгове. Те ще са синовете и внуците. Точно това. Те пак са такива. Сега. С какво се занимава? Нека пак накратко да повторим защо твърдението на самия Васил Терзиев, че е започнал бизнеса си на чисто от нулата, всъщност, меко казано, се разминава с истината и в случая господин Терзиев не е приятел на истината. Да, нека да повторим. Е. Фирма Телерик е основана от него и други съдружници. Той е даже всъщност техническите лица, нали, са други. Той е по-скоро мениджър в областта на IT-технологиите. Няма лошо. Такива мениджъри са... Ма той не е. Той е мениджър, но не е истинският там. От тия четиримата само един има, който е IT. Той е проводник на тези хора, които... Не знаем на какво точно е проводник. То се вижда в документите. Да кажем къде започва отново обаче бизнеса. Нека да повторим. Така, 2002 година Телерик, която е създадена, понеже нямат пари да си регистрират фирма, използва като платформа. Като платформа. Какво означава като платформа? Еми това означава, че се явява като, как да ви кажа, като присъдружна в техни помещения, фирма, да, помещения под тяхно подчинение, тяхна логистика, техни разноски, тяхно счетоводство, както сами си признават. Така да го кажем. И връзки. Фирма, да, на коя фирма стъпвате? Фирмата се казва Kim Coop Trading. Тази фирма Kim Coop Trading е част от един голям холдинг, с който всички тия фирми от холдинга Kim Coop са регистрирани на едно и също място в мисля, че беше Горна баня, улица Каменист път, 13А. Ето я, фирмата Kim Coop. И какво е лошо на Kim Coop пък сега? Kim Coop е фирма, която наследява кооперация Kim Coop, която е създадена на 90-та година. Ето от търговския регистър, кооперация Kim Coop, кога е създадена и на кой адрес е регистрирана. Ето съответно Kim Coop Holding, къде е регистриран на същия Горна баня, Каменист път 13А. Тоест, тази фирма, която е в основата на фирмата Телерик от 2002 година, представлява свърталище на хора от щатни служители, основно от някогашната държавна сигурност, основно от първо главно и то от тъй наречения НТР, УНТР или Управление за научно-техническо разузнаване. Няма ли от висшата стопанска номенклатура или пряко свързане с военния бизнес и по-специално тези технологии, свързани с примерно оптико-електрон панагюрище? Свързани са тези хора. Този, пак ви казвам, Александър Трифонов, който е главатаря на тази кооперация Kim Coop, която е в основата, върху която след това стъпват конгломерата и върху който всъщност стъпва Телерик, е кадрови офицер, който, пак ви показах документи от кадровото му дело, е работил на терен в Австрия, в много страни, в Москва е бил, ходил е да прави съвместни фирми с Siemens 82-а година. Когато ние бяхме едни сополанковци и не сме предполагали някога, че в България, нали помните оная фраза да отворя една скоба на Живков, който казва, ами сега вика е социализъм, а после ще дойде капитализъм, ние пак ще сме на власт, после пак ще дойде социализъм. Разбирате ли какво дълбок смисъл има в тия думи на Живков, обявени в мемуарите на един от неговите охранители? Живков е знаел, че когато социализма, той ще рухне, той знае, че едно недоноче, ние трябва да сме готови за идващия капитализъм. И точно поради тая причина техните хора отиваха да учат и езици, отиваха на Запад, отиваха да специализират неговата дъщеря, Бог да я прости, освен в Москва, специализира в Лондон. Много добре знаете Людмила Живкова. Те са готови за това време, но забележете третата степен. След капитализма, казва той, ще дойде пак социализъм. А ако ние полагаме някакви сериозни усилия и се борим в момента, е за да не допуснем този откат назад. Аз не искам да живея отново в онова скверно време, в което избиваха хора на граница, защото искат да отидат навън. И това трябва да го обясняваме на тези младоци от бизнес парка в Младост, които основно
гласуват за такива представители, защото били от техния бизнес и били много напред. Да цитирам пак вашия сайт за Ньюс, защото не е единственият господин Терзиев, който излиза като такъв. Картинка от лаптопа, колеги, може ли? Вторият бивш служител на първо главно управление ДС, който е в кооперация Ким Клуб, се казва Христо Димитър Караколев. Да. Той не е официално обвинен от комисията по досиета, но името му протича като оперативен работник, който е ръководил половин дозина секретна сътрудница на първо главно. Включително няколко посланици. Включително човек. Седонин Винер, който е работил в Израел, бивш министър за кратко по времето на Костов 97 година. На Софиянски по-скоро. Да, на Софиянски, по времето на Костов. Да, и остава Смениково, но при Костов беше останал за малко. Да, известно време, да. И бившият директор на летището Бургас Калин Бардов, когато познавам лично, и то го е вербувал. Сега, не е известно колко хора ще излязат, защото другите хора не са проверявани поради проста причина, че в момента не заемат такива длъжности, които подлежат на... Да, така. И в тази връзка, какво гледате на светлата идея на господин Васил Терзиев, който изведнъж започна някаква бясна политическа активност във всички посоки, особено посоки лустрация? Значи, той иска да се извърши лустрация, а обаче в същото време да бъде въведено наказание в закона, за който нерегламентирано вади досиета, да му се полагат тежки глоби и затвор. Това е свежо предложение на господин Терзиев. Ами вижте сега, той всъщност говори неща, от които не разбира. По принцип е хубаво, че като говори за нещо, нека да си дадат сметка хората, които се готвят да гласуват за него, че това е един крайно неподготвен човек за сферата, в която кандидатства. Това е първо. Второ, ако искал да каже, че някой нерегламентирано е изнесъл документи от някогашния архив и изнудва хора с такива документи, да, такова нещо имаше. Аз мога да ви кажа, сега вече е покойник, Бог да го прости, Виктор Вълков. Виктор Вълков лично ми е разказвал, и то в интервю пред мен, имам го на запис, как хора от някогашното ДС са му изнесли няколко тома от неговото дело като секретен сътрудник. Разбира се, ние после го засякохме по вторични източници и той излезе, защото се оказа, че 60-та година това, че той е секретен сътрудник на второ главно по американска линия, минава, протича по други неща и така го разкриха. Комисията Виктор Вълков го разкри. Между другото, тук трябва да отворя друга скоба, той ми е признавал и други неща. Много често тия хора са играели на двойна езда. Виктор Вълков е работил 8 години за ЦРУ. Това го има в документи. Да, ама знаете ли кое е... Тодор Бояджиев, само една секунда, защото това са важни неща. Тодор Бояджиев и той е починал, мога да си позволя да го кажа. Той също, лятото на 89-та година, прави връзка с резидента на ЦРУ в София и почва да прави хръхбрък с него. И забележете... Лятото на 89-та обаче. Лятото на 89-та. Не знаете, че той беше в научно-техническото разузнаване. Легенди се разказват за него. Господин Иванов, не легенди, аз съм чел конкретните документи. Добре, добре. Той добива, той добива специално неща. За него и аз. Да. 69-та година като зам-резидент в Штатите добива над 30 и няколко образци и документи, които директно предава на съветската резидентура, пише го едно на КГБ, пише го едно към едно в кадровото му дело. И този човек е секретар на МВР, дори и когато СДС дойде на власт 91-а година, чак го уволниха 92-а януари зимата. Добре, нека да не се откоря. Ще кажа за още някои други хора такива. Със сигурност, но да се върнем отново на темата. Сега, Вие знаете ли, че имало разработка срещу примерно Бригова Спарухов? Не знам. И срещу неговия тъст, разбира се. Тъста му работеше 20 години в Балкан Турист. Имаше разработка за контакти с германски служби. А това преди 89-та? Разбира се, че преди 89-та година. Много такива хора има, които... А те светкавечно успяват, когато виждат как се сменят нещата, светкавечно успяват да се превърбуват, стават двойни и тройни агенти, и много успешно се прилепват и към новите. Да, и разбира това... се, много от тях след това се оказват на входа на изхода на предприятията, на приватизацията. Не знаете ли, преди няколко дни буквално почина на 92 години Иван Гарвалов, който дълги години беше в ООН. Той човек е бил толкова близък и до американци и след това, значи, през него също сминава една от информациите до Джеймс Бейкър, който тогава е държавен секретар, от Петър Младенов, че предстои смяна на Живков. Той му каза, предстоят много сериозни промени. И все пак, да се върнем, да приключим с темата. Много интересни неща разказвате, но така. Знаете ли все пак кое е най-веселото в
поредната политическа законодателна активност на бъдещия кмет или сегашния кандидат кмет на София. Това няма право на законодателна активност, но да кажем политическа позиция. Искал бил да се въведе това в закона, да има строги наказания за тези, които злоупотребяват с досиетата и така нататък. Абе, уважаеми господин Терзиев, господин предприемач, са почнал от нулата, както видяхме, без никакви връзки с ДС и с техните фирми. Има такъв текст в закона. В сила от 2006 година. Да. Аз като народен представител съм обсъждал възможности за някакви негови промени, корекции, допълнително. В сила от 2006 година. Знаете ли кога беше въведен? Ами когато Румен Петков, вие не знаете, те не сте ги чували, нали? Незаконно изнесе данни за агент Алберт Георги Коритаров, да. И стана скандал, тъй като той използваше за да изнудва Коритаров. Та беше приет такъв текст закона. Такъв текст закона има, няма нужда сега да го предлагате. И не, няма да скрие вашата рода и вашите връзки този текст в закона. Само да ви кажа, значи стоят нещата добре, да. И все пак, за финал, млад човек, успешен в своята област, изглежда добре, малко трудно говори поне на теми, които не съм не е запознат. Защо пък в крайна сметка да се възмущаваме от тая кандидатура? Ми той може да е преживял катарзис и с това да приключи. Ами, вижте, аз не мисля, че е преживял катарзис. Тук по-скоро става за дума за принципни положения. Този човек, както днеска ми написа бившият депутат Александър Симов от БСП в един СМС, и това вика е перфектният кандидат за БСП. Апропо... А те ще го подкрепят на втори тур, ако бъдат такъв. Да, разбира се, естествено. Но, апропо, и Възраждане също. Вчера в едно интервю за сайта Факти, бившият председател общински на БСП в София, Калоян Паргов, каза, че този човек, Васил Терзиев, е бил обговарян, обмислен и е сундирано да бъде кандидат на БСП 2019 година, защото е много от техния кръг. Вместо Майя Манова? Да. Ема, тогава си избраха Майя. Избраха си Майя. И те наречените десни градски гласуваха за Майя, правиха и бясна реклама. Да. И те наречените десни се разбраха с БСП и на втори тур си разменяха гласове и заради това те наречените разградски десни, които така, управляват 8 района в София. Аз да питам тия софиянци, където управляват хора от ДБ, какво им се подобри? Нещо подобрение има ли? Честито на жителите на Лозенец, честито на жителите на Красно село, само да кажа. Така бяха избрани вашите кандидати, да знаете. Да, а тя комитетите на Красно село Майя разкараха сега и се разграничиха от нея. Да. Тя преди това е от тайна младост. Както е това? Ама никой не подчертава. Тук трябва, между другото, да кажем, че ние не сме от тия хора, които ще говорим едни и същи неща до откат. За разлика от тях, защото те дълго време говориха за учителката по-руски, пък така, пък онака. А в същото време трябва да си дадем сметка, че слава Богу, някой от тях признава, че за тези години, в които Фандъкова е кмет, София стана наистина един хубав европейски град. Нека да приключим с това, с плюсовете. Именно Фандъкова няма да е кандидат за кмет. Няма да е кандидат, това е ясно, но не ми се иска този човек да бъде избран, пак казвам, с гласове на десни, защото аз знам, че и в ДСБ, и в Да България има наистина хора, които имат истински десни убеждения. Те не са от типа на Диана Дамянова, която пусна един пост. Днес се казва, аз казва като истински тъмно десен избирател, гласувах и за Майя Манолова. Ти не си тъмно син избирател. Казваме да не коментираме лица и други органи, предлагаме госпожа Дамянова като кризисен пиар шеф на Лукойл и лично господин Валентин Златев, също да не коментираме. Ясно е, що за дясно е това. Но каза, че не продаваем човека Терзиев. Това е интересно. Да. Благодаря ви, Антон Тодоров, в коментар и по-скоро даже оживен разговор в дискусионно студио. Благодаря ви за това участие.